Това е Василена. Тя се труди от малка и постига успех с всичко, с което се захване. Василена е отличничка в ОМГ, има натоварен социален живот, а сега и ще кандидатства в елитен университет в чужбина. Василена избра нас, за да й помогнем с подготовката за сертификатите на Кеймбридж. Не защото имаме най-добрите учители, най-модерните технически средства, най-професионалния екип, а защото най-добрите избират нас. Ние сме Lingua Mundi, където добрите ученици стават успешни хора. –